Градът на вечните ремонти, градът на неспазените обещания, градът на провалените кметски мандати. Да, уважаеми съграждани, това е Пловдив. Намирам се в непосредствена близост до кръговото на Асеновградско шосе, мястото, от което трябва да започне новия югоизточен обход на околовръстното шосе на град Пловдив и да приключи при Скобелева майка. Да, ама не. Както виждате, зад мен няма ремонтни дейности, не се работи, няма строителна техника, няма работници, няма нищо. Виждате частен имот с завидно количество бали с слама, които са по средата точно на продължението на асфалта, който свършва в нищото. Дори не става ясно дали са минали отчуждителните процедури. При наличието на това, което виждате отзад, много е вероятно да не са. Всички обещания, дадени съвсем скоро, преди няколко месеца от управителя на Агенция Пътна инфраструктура, заедно с кмета на община Пловдив, Костадин Димитров, явно ще се окажат поредната лъжа, изречена в национален ефир. Гръмки обещания, гръмки планове и насреща нищо. Както виждате, няма никаква дейност. Уважаеми съграждани, моят въпрос тук е: има ли някакви действия по строителство на околовръстното шосе на град Пловдив? Ние от Възраждане повече от 8 години говорим за кръстовища на две нива. Не само в града, но и тук на околовръстното шосе, където трафикът се засилва и със всяка изминала година става все по-тежък и по-тежък. Моментът, в който новата част на югоизточния обход стане готова в един хубав светъл момент, ето тук зад мен, и се влее в кръговото на Асеновградско шосе, то ще стане абсолютно неизползваемо, тъй като и към този момент има проблем с трафика. Ще се получи ситуацията, която в този момент има на Пазарджишко шосе с околовръстното в район Северен, така че не е далеч момента, в който и тук ще се създаде проблем. Съмнявам се, че някои от нашите управници в Пловдив или управниците на държавно ниво, било то от правителството или от Агенция Пътна инфраструктура, се замислили за този момент, защото тук се трябва поглед на държавници, такива каквито към настоящия момент липсват. Такива в България, за съжаление, освен във Възраждане, не се виждат никъде другаде. Ние мислим с визия за бъдещето и за това как градът и държавата да се развиват в полза на хората и на българския народ. Това, което трябва да се направи тук, пак казвам, са кръстовища на две нива. Не само на Асеновградско и на околовръстното, а на редица други възлови кръстовища, защото, както виждате, трафика няма да намалява, а той ще се засилва поради нарастващото население на Пловдив, въобще на целия регион и развитието на евентуална индустрия в същия индустриален район. Уважаеми съграждани, ако всичко това, което виждате, не ви харесва, ако не одобрявате развитието на България и на Пловдив, ако това, което се случва зад мен, по-скоро липсата на каквото и да е действие от страна на общинската администрация не ви харесва, ако искате Пловдив да бъде един модерен, удобен и развиващ се град, изберете Възраждане, за да има България.